щастлива развръзка за Бая Сен Канджиев от благоевградското село Церово. Преди дни ви разказахме за личната драма на 72-годишния мъж, който продаде магарето си, за да плати акта за отсечено от него дърво. Днес на името на дядо Асен има отворена банкова сметка. Какво има в дарителската сметка, провери екип на телевизия Дарц. Взимаме дядо Асен и заедно с кмета на село Церово, Левтере Дипов, отиваме в благоевградския клон на банката, за да проверим колко добри хора са се включили в благотворителната инициатива. Обяснимо, възрастният мъж е притеснен. Имам възможност да си купа магаре. Имам две кози, ще продам козите, ще си купа магаре. Но аз искам да докажа истината, че имаме ни право на земя, както имаме право да живеем, така имаме право на тази земя да се обработваме, да се работиме, да се прехраме с нея. В банката разбираме, че в сметката на името на Асен до този момент са постъпили 1791 лева. Благодаря от сърце. Преклонявам се пред добрите хора. От Югозападно държавно предприятие коментират, че в село Церово има най-много незаконна сеч. Случаят с дядо Асен обаче е по-различен. Самите актове са съставени некоректно от нашите служители, след като е там е записано, че се прави сеч, нали, на немаркирани дървета и сеч на дървета без марка. А реално те са го спрели с дървата, натоварени на самар на магарето в края на селото, близо до гробищния парк. Това е грешката на нашите служители. Асен ще бъде компенсиран и от горското стопанство. Ами ние ще му предложим един вид компенсация за по начин, по който той предложи. За тези неудобства, които са му причинени. И в тези тежки и трудни времена за всички нас, много благодаря на всички хора и моите най-искрени благодарности към всички тези добри и преднамерени хора, това, което са направили, е много нещо за този човек. Разделяме се с дядо Асен с вярата, че има още много добрина на този свят.